упражненията ще бъде кинематика. Съжалявам, че упражненията ще ви вървят мъничко преди съответно лекциите, така че ще се наложи да някои неща да си ги обясняваме така съвсем накратко. След това ще получите по-сериозно обяснение по време на лекциите на доцент Търнев. Така че започваме. Значи какво ще съдържат нашите семинарни упражнения по физика? Основното, което ще правим е, ще решаваме задачи, свързани с различните раздели по физиката, като първия раздел, с който ще започнем, кинематика. Следващия път ще ви сложа целия списък с упражнения, които ще се правят, но те предвиждат основната част от упражненията да бъдат в раздела механика. Значи там ще имаме упражнения по кинематика, динамика на постъпателното движение, динамика на въртеливото движение. След това ще преминем към електростатика, електричен ток и термодинамика. Това ще бъдат разделите най-общо казано, които ще засегнем, т.е. разделите, в които ще се решават по-сериозни задачи и евентуално на самия изпит ще имате по-сериозни задачи, свързани с тези раздели на физиката. Значи механика, термодинамика и статистическа физика и електростатика и електричен ток. Значи първото упражнение ще не бъде посветено на кинематиката изцяло. В вашата част на Moodle, където пише ПМИ, физика, там съм ви качила вече и самия текст, който имате на семинарните упражнения. Както ще видите, всяко семинарно упражнение е свързано с първоначално започва с основните формули, които ще бъдат използвани в него. Аз сега ще ги коментирам, тези свързани с кинематиката, и ще започнем с решаването на задачите. И така, първото, с което ще започнем, е задачите, свързани с кинематика. Виждате ли ги? Чувате ли ме? Добре. Значи погледнете, отворете, вижте също сега. Аз също ще показвам същото нещо. Имате тези въпроси, които имате тук. Ги имате. Аз нарочно съм си оставила линка, но той явно не ми сработи. Да речем, че другия път причините, които са предизвикали забавянето, няма да ги има. Започваме с раздела кинематика. Значи първото, с което ще започнем, да кажем какво представлява този раздел от механика, което се нарича кинематика. Първо, механиката като дисциплина, тъй като вие все още не сте започнали с представенето и във физиката, е свързан с преместването на телата, т.е. с движението на телата едно спрямо от друго. Той изучава механиката като раздел, изучава това. Механиката, както знаете, се състои от три основни части. Кинематика, която отговаря на въпроса защо, как стават движенията, т.е. описва движенията, без да се интересува какви са причините за това движение. Втория раздел – динамика, който описва движенията, като обяснява защо са породени определени движения. И накрая статиката, което разглежда въпросите за равновесието на телата. Значи ние започваме с кинематиката, която описва движението. Движението на телата обикновено се описва най-кратко с един вектор, който се нарича радиус вектор. Ако се намираме, този радиус вектор свързва началото на координатната система с точката, в която се намира нашето тяло в даден момент. Така, този радиус вектор вие сте го до този момент, когато сте говорили за механични движения, сте разглеждали движения на тяло по линия и тогава големината на този радиус вектор е съвпадала с координатата Хикс. Разглеждали сте движение в равнината и тогава по Питагоровата теорема радиус вектора е имал големина корен квадратен от Хикс квадрат плюс Y квадрат. Но тъй като сега ще разглеждаме в най-общия случай движения в пространството, а той има три координати, затова този радиус вектор, който показва положението на дадено тяло в даден момент, чрез
корен квадратен от хикс квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат, където хикс, y и z са неговите координати. Сега, нека да кажем, че това е положението на едно тяло. Ако искаме обаче да описваме движението на едно тяло, ние ще трябва да виждаме във всеки момент как този радиус вектор зависи от времето. Тоест да записваме неговата големина и неговата посока във всеки момент, в зависимост от момента време. Този закон, който ни показва как се променя радиус вектор или пък неговите компоненти с времето, се нарича закон за движение. И ние ще се занимаваме с описване на движението, като за по-простичко в началото ще се занимаваме с движения само по една линия или по оста хикс, и тогава радиус вектора ще ни да вместо r като функция на времето t, ще ни дава хикс, координатата хикс като функция на времето t, както след малко ще видите примерно в задача номер 1. Ето как изглежда, ако погледнете отдолу задача номер 1, тяло се движи по оста на хикс по закона. Как изглежда този закон за движение по оста хикс. Хикс от t равно на някакви константи и съответно степени на времето. Примерно в този случай АТ на трета плюс БТ на квадрат плюс СТ и така нататък. Този закон се нарича закон за движение и в случая подобно така изписан закон за движение означава, че движението се извършва по оста хикс. Така, нека да се върнем пак към коментара на основните формули, които използваме горе, тъй като, за съжаление, както казахме, вие все още не сте говорили на лекции за тях. Тук какво представляват формулите, които сме дали? Значи следващата формула V средно равно на делта R върху делта T ни казва как се смята средната скорост. Тук съм забравила един вектор. Значи скоростта беше величина, сега ще го поправя, скоростта беше величина, която ни показва колко бързо се движи едно тяло. Тази скорост, значи тази величина е векторна величина. Ето, оправих го. Така че скоростта, средната скорост винаги има посока и големина. Значи величината делта R, която се намира отгоре, носи названието преместване. Значи преместването представлява разстоянието между крайната и началната точка на дадена част от траекторията, разделена на интервала време, за което се е изминало това разстояние. Което означава, че преместването не е задължително да съвпада с пътя. Когато едно тяло се движи, то описва една линия, наречена траектория. Но, когато говорим за преместване, преместването не е пътя, който сме изминали, т.е. отсечката, която сме изминали, движейки се по траекторията, а е просто свързване на началото с края. Като един прост пример ще ви дам. Ако човек се тича по един стадион и направи една пълна обиколка, то неговия път ще бъде равен на дължината на окръжността, по която се е движил, или там ако е както обикновено елипсовиден, по дължината на елипсата, докато преместването му ще бъде 0, тъй като той ще се е върнал в точката, от която е започнал, ако е направил една траектория, следователно и средната му скорост ще бъде 0. Така че това е формула за пресмятане на средната скорост, преместване върху път. Когато имаме праволинейно движение с една и съща посока, без смяна на посоката, преместването ще съвпада с пътя. Иначе разликата е, че преместването е вектор, докато пътя е скалар. Следващата формула V ни показва как ще пресмятаме така наречената моментна скорост. На лекции ще говорите подробно за понятието на моментна скорост, но то е self-експлицитно, т.е. на практика от определението се вижда, че моментна скорост означава скорост в даден момент, което, ако го погледнем и го сравним с предното уравнение, ще означава преместването за много малък интервал време, значи за такъв интервал време, който практически клони към 0, върху времето, върху този безкрайно малък интервал време dt. Че dr върху dt, гледайки в предишната формула, делта се превръща в d и означава безкрайно малко преместване, а dt е интервала, безкрайно малкият интервал време. Компонентите на скоростта са съответно vx,
равно на dx dt, vy равно на dy dt и vz равно на dz dt. Сега, на практика от математическа гледна точка, както добре знаете, това представлява първата производна на величината r или на нейните компоненти x, y и t по времето. Тоест, пресмятането на скоростта се дава като моментната скорост се дава като първата производна на радиус вектора или неговите компоненти по времето. Зависи какво пресмятаме. Така, по същия скоростта се мери в единици метри в секунда. Ако погледнем следващата формула, тя ни дава понятието ускорение. Докато скоростта ни казваше колко бързо се движи едно тяло, измерено в метри в секунда, може естествено да се използват и несистемни единици като километри в час, като съответно мили в час и така нататък. В авиационната метеорология примерно се използва понятието възел и така нататък, което е миля в секунда и миля в час, извинявам се, и така нататък. Това са други неща. И сега, ускорението представлява изменение на скоростта за време, в което се е извършило това изменение. Ако търсим моментното ускорение, тук отново съм забравила вектора, виждам. Значи, аз ще ви ги поправя тия неща и после ще ги кача обратно. Ако търсим моментното ускорение, V, то ще бъде равно на изменението на скоростта dV върху времето, за което е станало това изменение dt. Тоест, това е безкрайно малкото изменение dV на скоростта върху безкрайно малкото време, за което е станало това изменение. Можем, разбира се, тъй като скоростта е първа производна на радиус вектора по времето, да заместим и тогава ще получим, че ускорението е втора производна на радиус вектора по времето. Естествено, намирането на производните не става наведнъж, обикновено от закона за пътя или за преместването, съответно пресмятаме скоростта, а след това от скоростта, като първа производна скоростта, а след това, като намерим скоростта, от израза за скоростта намираме ускорение. Естествено, ускорението също може да бъде разложено на компоненти по x, y и z и ax, ay и az, а като вектор е корен квадратен от сумата от квадратите на трети компоненти и съответните компоненти ax, ay и az ги виждате как се пресмятат. ax, dvdx, dvx dt, ay, dvy dt, az, dvz dt. Сега по-нататък уравненията, които са ви представени тук и които са основни, са за различни типове движения. Първото уравнение, хикс равно на хикс нулево t, представя така нареченото равномерно движение. Равномерно движение имаме тогава, когато скоростта е постоянна по големина, а ако говорим за равномерно праволинейно движение, скоростта трябва да е постоянна не само по големина, а и по посока. Така че уравнението, което имаме, хикс равно на хикс нулево плюс v по t, представя равномерно праволинейно движение. Естествено, може да си водите, значи и аз ви съветвам, водете си някакви записки, ако трябва. Естествено, вие на лекции ще го прочетете всичко, но да знаете, около самите формулки може да си дадете обяснението, кое за какво се използва, откъде идва. Така. Следващите две формули са свързани с така нареченото равно променливо движение. Значи, винаги когато описваме движението, ние имаме две величини, които характеризират движението. Едната величина е радиус вектора или неговите компоненти, а другата величина е съответно скоростта или нейните компоненти. Когато имаме движение по оста хикс, вместо радиус вектора ще използваме неговата компонента хикс. Първия закон, който ще трябва да напишем, е закона за движение, което ще ни казва във всеки момент как се променя координатата хикс, в зависимост от характеристиките на движението. Значи, във втория закона за скоростта пък ще ни показва във всеки момент как се променя скоростта в зависимост от характеристиките на движението. Нека да характеризираме първото.
първата формула, естествено, вие на лекции ще си говорите пак подробно за нея, откъде идва, какво значи и така нататък. Ако имаме равно променливо движение, това означава, че ускорението на това движение А не се променя с времето. А равно променливо означава, че всяка секунда скоростта се променя по един и същи начин, дали се увеличава или намалява. Така, значи тя е равна, координатата хикс във всеки момент е равна на хикс нулево, където хикс нулево е началната координата, плюс v нулево по t, където v нулево е началната скорост, t е момента време и сега знака плюс минус или минус зависи от това дали имаме ускорително движение и тогава, т.е. дали скоростта по посока съвпада с посоката на ускорението, дали скоростта се увеличава или тогава вземаме знак плюс или минус имаме, когато имаме равно закъснително движение. Значи с плюс имаме равно ускорително, минус равно закъснително, т.е. когато скоростта намалява с времето. И така имаме плюс-минус А по Т квадрат върху 2. На лекции ще си изведете тази формула, ще видите откъде идва, но ще трябва да се използва в този вид. Другата, следващата формула, V равно на V нулево плюс-минус А по Т, показва как се променя скоростта при равно променливо движение, като знак плюс се взема, когато скоростта расте, а знак минус, когато скоростта намалява. Продължавайки нататъка, значи ние ще разгледаме различните видове движения, различни типове равно ускорително и равно закъснително движение. И ще видим как тези формули се прилагат. На последния ред, който имате формули, съм ви дала как изглежда движението при така нареченото движение на тяло, хвърлено по ъгъл спрямо хоризонта. Това също ще го разглеждате на лекции. Аз за сега съм ви записала как изглеждат законите за скоростта и за движението, като се има предвид, че когато едно тяло се хвърли под ъгъл спрямо хоризонта, например, представете се една футболна топка, изстреляна от крака на футболист, то тогава това движение, за да може по-лесно да се опише, се разлага на два типа прости движения. Първо, тъй като при тези движения винаги се пренебрегва съпротивлението на въздуха, ако разпаднем движението на едно движение по оста хикс, т.е. хоризонтално, и едно движение в вертикална посока, т.е. по оста Y, движението по хикс, тъй като нямаме въздействие на сили, е равномерно и праволинейно. Затова и формулите за движение по оста хикс съвпадат с формулите за равномерно праволинейно движение. Компонентата на скоростта хикс, която виждате е равна на v нулево по косинус от алфа, което ще видим като почнем да решаваме задачите, е равна на хикс плюс v нулево, т.е. v хикс е равно на константа равна на v нулево по косинус от алфа, не се променя по време на движението си, докато хикс е равно на хикс нулево плюс v хикс по t. Хикс нулево, това е началната координата на тялото по оста хикс, преди да започнем движението. Най-често ние, когато имаме възможност, избираме хикс нулево да бъде равно на 0 и тогава хикс ще бъде равно на v хикс по t, т.е. тази формула ще представя равномерно движение. В същото време обаче по оста Y имаме движение, при което земното притегляне е единствената сила, която кара тялото да се движи. И то се движи по една траектория, която е при липсата на триене, е параболична. Законите, които имаме, закона за скоростта, всъщност е като закъснително движение. Както ще видим, когато разглеждаме движение на тяло, което е хвърлено вертикално нагоре, или както тук в частен случай движението по Y също е движение на тяло хвърлено вертикално нагоре, ще използваме формула, която прилича на горната формула за скоростта V равно на V нулево плюс минус А по T, но тук задължително вземаме със знак минус, за да покажем, че в момента на хвърляне на тялото се движи във вертикална посока нагоре, а земното ускорение е насочено обратно и представлява ускорението, което
тялото има по време на движението си. Ако едно тяло е хвърлено в гравитационното поле на Земята и не му действат други сили, то е под въздействието на Земята и се движи с ускорение равно на земното G малко равно на 9,8 метра в секунда на квадрат. Така че формулата за скоростта е тази, а вече формулата за пътя, за координатата y равна на y0 плюс v0 y по t минус gt квадрат върху 2 отново представя равно закъснително движение. Последната формула ни показва колко е съответно ъгълът, който сключва скоростта във всеки момент с направлението на траекторията, с оста хикс на траекторията. И както ще видим, тук се дава като отношение на VY към VX, т.е. на отношение на вертикалната компонента на скоростта към хоризонталната. Естествено, има и други начини. То си зависи от ъгъла, за който говорим. И нека сега да погледнем вече, като сме разгледали тези задачи, нека да започнем да разглеждаме съответно, като сме разгледали основните формули, да почнем да разглеждаме как изглеждат задачите, свързани с тях. Значи, нека да започнем с задача номер 1. Преди да започнем с задачите, малко разяснение по въпросите. Значи, след всеки раздел, както тук кинематика, след всеки раздел имаме съответно задачи за домашно. Значи, ето тук аз съм ви предвидела за днеска 8 задачи, колко от тях ще решим, ще видим. След това имаме няколко задачи за домашно. В случая тук аз съм ви дала 4 задачи за домашно. Цялата съответно част е качена в Moodle, като задачите за домашно, това, което ще искам от вас е тези 4 задачи написани, значи написвате си ги на един лист хартия, правите си снимка и тази снимка съответно ми я изпращате там, където имаме upload в Moodle и аплоудвате, като си пишете името и съответно си напишете там каквито данни вие сметнете за необходимо. Но тези задачи се решават и ми ги изписвате. Въз основа на тези задачи това ще ви формира част от оценката, докато другата част ще бъде формирана от контролните, които ще направим вероятно. Там ще видим как е. Едното ще бъде вероятно дистанционно по време докато сме още в дистанционното обучение, ще има още едно контролно накрая, което ще бъде присъствено. И средното аритметично от двете оценки ще бъде оценката, която аз ще дам за семинарните ви упражнения. Така че домашните са задължително, тъй като те ще ви формират част от оценката, ще очаквам всеки от вас да ми ги изпрати. Като всеки път ще ви давам тези задачи и съответно времето за изпращане ще бъде 2 седмици до следващия път. Тоест ще очаквам на 8 март да получа до 8 март да получа първата серия, т.е. тези 4. Значи не всички задачи, от вас ще очаквам задачите за домашно, които са 4 изписани накрая. Така, нека сега да започнем с решението на задачите. Значи задачите директно ще ви ги решавам тук и ще искам от вас същото нещо да го правите. От следващия път, тъй като днеска нямаше как да си говорим, от следващия път си заставате пред компютъра с едно листче, с калкулатор, там където има нужда от повече сметки да ги правите на ръка с сметките или с калкулатор, в зависимост от това колко са прости. Но калкулатора при всички положения е добре да го имате. Имайте предвид, че на изпитите нямате право да използвате GSM-ите си, така че ако имате си калкулатор, който да не е на GSM-а, свикайте да работите с него и работете. И съответно го използвайте. И сега, нека да видим как се решава първата задача. Че тяло се движи по оста Хикс по закона Хикс от Т равно на АТ на трета плюс БТ на квадрат плюс СТ, където са дадени константите А, Б и С. Да се определи закон за скоростта и ускорението на тялото, да се пресметне скоростта в момента Т равно на 5 секунди. Така, за пресмятането си записваме следното нещо. Първо си записваме, че не съм на английски, момент да превключа.
Първо си записваме, че скоростта като функция на времето е равна на първата производна на съответния радиус вектор по времето. Или в случая на компонентата Хикс. Значи тя ще бъде равна на производната на Хикс. Какво правим? Отваряме си израза и пишеме А по Т на трета плюс Б по Т квадрат плюс С по Т, цялото скобички, прим, равно на. Така, естествено, ще оправя сега степените и където трябва. По-нататък няма да ги правим естествено толкова подробно. Аз знам, че знаете да вземате производни, но за всеки случай, като начало. Резултата естествено тук ще бъде 3 пъти А по Т на квадрат. Направете си го и вие. Който знае как да го направи, направете и сравнете с това, което аз получавам. Плюс 2 пъти Б по Т плюс С. Така. Така, този е израза за скоростта. Значи, моят съвет е, след като сте го получили, да не бързате да замествате вътре, а да прочетете още веднъж какво имате да направите. След като сте готови с това, този израз, по същия начин се получава израза за ускорението. А като функция на времето Т равно на. Сега, за да получим ускорението А, трябва да намерим производната на израза за А. 3 пъти АТ квадрат плюс 2 пъти Б по Т плюс С. Значи, ако направим производната, колко се получава? Няма да чуя някой от вас. Колко се получава за С? За А. Някой събудил се? Това е плюс 2Б. Чудесно. Направете го. Значи 6АТ. Аз знам, че знаете да ги правите тия неща, но плюс 2Б. Добре. Айде сега, тук вече, като сме готови, да сметнем колко е В. В от 6-та секунда. Значи имайте предвид, че аз съм тук не само да ви кажа как се смятат производни, което вие си го знаете и без това, но да ви покажа и в какъв вид ще се иска от ваши резултатите. В от 6, от 5, извинявам се, защото 5-та секунда ще бъде равно на, значи сега като заместим и си пресметнем нещата, ще имаме 3. Така че вижте, че буквено трябва да се даде. Имаме 3 по ускорението, т.е. константата А е 2, 3 по 2, по съответно Т на втора е 25, по 25. Сметнете го и ми кажете колко се получава. Айде, и аз ще го смятам с вас. Колко е скоростта, която се получава? Колко получихте? Казвайте. Имаме 6. Аз получих 175. Я да го видиме. 6 по. Значи формулата, която заместваме е 3 пъти АТ на квадрат плюс 2 пъти БТ плюс С. Имаме 3 по 2 по. Времето е 5 на квадрат 25. Така. Плюс следващото е 2 по 3 по 5. Добре. Минус С е 5. Така. Правилно 175 метра в секунда.
175 метра в секунда. Така че, както виждате тук, това е израз. Айде сега да видим други. Това е единият тип задача, който виждате е особено елементарен. Продължаваме на следващия тип задача. Движението на точка, значи аз това ще направя следното нещо. Тези задачи, които са решени, точно е тези, ще ви ги аплодвам отново в Moodle, така че да ви имате пред себе си решените задачи. И по-нататък вие можете да се справите с другите. Така, айде да започнем с втората задача. Движението на точка по оста Хикс се дава от закона, който е даден, където А е равно на 4 метра в секунда, Б е равно на минус 0,05 метра в секунда на квадрат. Да се определи момента, в който скоростта на тялото става 0. Естествено, след като ще определяме момента, в който тялото ще става равно на 0, ние ще си напишем, че V от T е равно на 0. И ще напишем на колко е равно. Айде да видим колко получаваме за V. Значи, гледайки този закон, V трябва да е равно на, като намерим първата производна на закона за движението, получаваме А. После, какво се получава? Това пъти БТ. Добре. Окей. Получили сме го. Айде сега от тук получете и колко е, като имате предвид константите, колко е Т. Момента време, в който тялото е спряло, като имате предвид, че трябва да решите това простичко линейно уравнение. Значи имаме, Т ще бъде равно на... Добре. Отваряме скобите. Значи от следващия път ще ви проверявам по списъка вече, който имате, така че гледайте да не отсъствате. Повече от 2 отсъствия ще ви създадат проблеми, така че от тук нататък гледайте да сте редовни, да присъствате на лекции, на упражненията, да не се появявате все пак в последния момент. Но сега днес е организационен, така че няма да се занимаваме с тези работи. Така, значи Т ще бъде равно на, като погледнем на минус А, разделено на 2 пъти Б. И като си направим сметката, кажете ми колко се получава. Тъй, колко получихте? Колко секунди станаха? Аз получих 40 секунди. Ви толкова ли получихте? Добре. Да минем към третата задача. Значи, както виждате, задачите лека по лека започват да се усложняват. Така. Автомобил изминава половината от пътя си със скорост 50 км в час, а другата половина със скорост 70 км в час. Да се намери средната скорост на автомобила за цялото движение на време на движението. Така. Извинявам се, тук ще се показват в Discord разни цифри, но те няма да ви пречат, т.е. други хора няма да пречат. Значи, поглеждаме си формулите, които имаме за средна скорост. Средната скорост е равна на преместването върху времето. Когато имаме равномерно движение, а ние виждаме, че движението тук е равномерно, защото скоростите в различните интервали време са постоянни, и праволинейно, защото тук става дума за изменения, т.е. за движение по права линия, можем да работим с пътя S, че да запишем пътя с S и да си представим стойностите. Какво трябва да се сетим? Трябва да се сетим, че може половината път да е изминат, но това не означава, че половината път е изминат за половината време. Напротив, не очакваме такова нещо, тъй като скоростите на движение са равни. Така че ако си напишем първо формулката, а тя изглежда като... Момент да започнем с записването си.
Формулата ще изглежда като скоростта, средната скорост V, средно. Значи средната скорост ще бъде равна на пътя разделена на времето. Пътя S разделено на времето T. От тук нататък трябва да съобразим, че имаме две части. Значи имаме пътя S1, тъй като е казано, че пътя S1 е равен на половината от пътя. И сега ще започнем да си ги изписваме вече както трябва, създаденото. Така, значи първата половина е, слагаме си още една дробна черта горе, S върху T, върху 2, извинявам се, защото е казано, че имаме половината път, плюс половината, плюс още половината път. Същото нещо го повтаряме, тъй като е казано, че имаме първа половинка и втора половинка. Сега това го пише естествено, за да видите детайлно какво става. Отдолу трябва да напишеме съответно двете времена. Те, за съжаление, не са равни, така че аз едното ще го напиша като T1, а другото време ще го напиша като T2. T2. Сега ще взема предвид вече по-нататъка, че отгоре целият път е всъщност S. А времето T1 ще ни бъде, тъй като пътя, първата половинка от пътя е S върху 2, а съответно първата скорост е V1, тук ще получа S върху 2 пъти V1. По аналогичен начин, за следващата част ще получа, т.е. за втората част от движението, ще получа плюс това същото, само че ще имаме S върху 2 пъти V2. И сега, като взема предвид че тук ще се извърши привеждане под общ знаменател, ще съкратим на S, тъй като то се повтаря. Отгоре ще получа израза 2 пъти V1 по V2, значи тук ще си го променя, по V2 върху съответно V1 плюс V2. След превеждането под общия знаменател V1 плюс V2. Така че, след като сме готови с този израз, искам да пресметнете колко се получава за скоростта и да ми кажете резултат. Но обърнете внимание, че не бива да смятате по тривиалния начин, просто да съберете двете скорости, да ги разделите. Ще видите, че няма да се получи. На 2 няма да се получи същия резултат. Имаме 2 по 70 по 50 делено на 70 плюс 50. Колко се получи за израза? Дайте ми цифра. Някой получи ли го? И 3. Точно така. Не забравяме мерната единица. Километри в час. Така. Добре. Този израз, естествено, също ще ви го оставя. Тоест, решението на тази задача също ще я имате тук. Продължаваме с следващата задача. Значи днеска всъщност до 5:15 ще продължим, тъй като се забавихме малко.
И следващите пъти ще караме без почивка от 4 без 15 до 5 часа ще приключваме всеки път. Ако някъде на вас ви се наложи или имате проблеми и искате почивка, ще си казвате и ще ги правим. Така. Сега тук имаме следващата задача, вече е смесена задача. Ракета се издига вертикално нагоре с ускорение А. След време да отидох. Максималната височина ще бъде съставена от две височини. Значи H максимална ще бъде равна на H1, до което ракетата е стигнала в момента, в който двигателите изпират. Така, плюс пътя, който е минала ракетата, всъщност височината, до която е стигнала, когато тя работи само под действието на земната гравитация. Значи, ние ще я кръстя H малко макс. Така. Така че, от това така ще бъде получен цялото разстояние H макс. И сега, продължавайки нататък, последното, което търсим е V под точка. Разликата между времената на издигане и времената на спускане. Значи имаме H. H издигане минус H спускане. Аз така ще ги кръстя. Тоест, извинявам се, времена търсим. Значи те издигане и те спускане. Контрол. Така. Имаме T и минус T падане, да речем да го кръстим, равно на въпрос. Това ще ни бъде последното, което ще трябва да сметнем. Така, нека да ги започнем подред. Почваме с първата част на задачата. Височината, до която двигателите спират. Значи тук, за да определим височината, на която двигателите спират, е добре първо да определим каква е скоростта, с която достига ракетата в момента, в който двигателите изпират. Тъй като ракетата се движи равно ускорително, без начална скорост, значи тук, ако искате към данните, може да си запишете, че скоростта първоначалната V0 е равно на 0. Ако погледнем формулката, значи качим се нагоре, ще използваме формулата V равно на V0 плюс А по T, където V0 е 0. Така че ще получим, че V е равно на
V е равно на А по Т. Което е равно на, тук някакво толкова да го умуваме, 4 по 10, 40 метра в секунда ще бъде скоростта на ракетата в момента, в който двигателите изпрат. Така че тук сме решили част от задачата. Сега следващото, което ще трябва да направим, е да сметнем височината, на която двигателите спират. Тук можем да използваме два подхода. Или да използваме времето и началната и скоростта. Значи аз бих тази скорост, на която двигателите спират, да я кръстя с... Добре, няма да... Така ще оставя тя крайната скорост, тъй като началната е 0. Значи, или да използвам формулата, тук, която имаме хикс равно на хикс нулево плюс v нулево по t плюс минус at квадрат върху 2, да я използвам, и това е по-простия вид във вида, тъй като това е път и първоначалният път ще ни бъде равен на 0, т.е. координатата хикс нулево ще ни е 0, координатата хикс ще ни бъде равна на височината h1, то тогава формулката, която ще напишем, най-просто е да напишем, че h е равно на 0, тъй като нямаме първоначална координата. Сега не е задължително да я пишете. Плюс 0 още веднъж, тъй като и началната скорост е 0. Плюс и тъй като ускорението, което имаме е равно на at квадрат върху 2, значи тук ще използваме съответно at квадрат върху 2. Това е по-простия начин. Естествено, в ролята на А ще ни влезе АТ1. А, Т1 на квадрат. Т1 на квадрат върху 2. Естествено, като си направим всички пресмятания, резултата, кажете ми колко се получава. Значи ускорението е равно, тук тая скорост, която сметнахме, тя няма да ни е излишна, защото има и друг начин за смятане и ние не го използвахме. Ускорението е 4 по 10 на квадрат е 100, делено на 2, получава се височината, до която достига 200 метра. Така. Сега, за да сметнем максималната височина, до която се издига ракета, ще ни е необходимо да пресметнем или ще използваме пак същата формулка, тук, която имаме. Значи тази височина, само че не я написах, че е H1. Нека да я направя. Така. Така. След като сме готови с тази сметка, нека да видим максималната височина, до която се достига ракетата. Значи вече казахме, че максималната височина, до която достига ракетата, ще бъде сума от две височини. Едната е H1, до която ракетата се е движила без да спре. Тоест, докато нейният двигател спре. Другата Hmax ще бъде движение, при което тялото е хвърлено вертикално нагоре, но то е подложено само на земното притегляне. В резултат на това, че той има скорост във вертикална посока, но земното притегляне го движи надолу, то неговата скорост постепенно ще намалява, докато стане равна на 0. Така че, ако тук трябва да си запишеме колко е скоростта на ракетата в най-високата си точка, ще трябва да напишем, че скоростта на ракетата в най-високата точка е равна на 0 и тя ще бъде равна на скоростта V, която сме пресметнали. Значи ние имаме два етапа. Първият етап движение на ракетата под действие на двигатели, втора движение под действие на земната гравитация. Скоростта, с която свършва първия етап, е равна на скоростта, с която започва новия етап. Така че началната скорост на движение под действие на земното ускорение V
Движението е в посока обратно на ускорението, значи имаме равно закъснително движение и ще имаме формулата, ускорението е равно на земното, V ще бъде равно на G по T, да го речем да го кръстим T2. Така че, тук ще можем да си напишем, че това време T2 ще бъде равно на, можем да си го пресметнем, тъй като сме започнали с начална скорост 40 метра в секунда, земното ускорение, значи това ще бъде равно на V върху G. И ще можем да го сметнем колко е това. Имаме 40 метра в секунда, делено на 9,8. Резултата се получава 4,1 секунди. 4,1 секунди ще бъде движението на съответно на ракетата по действие на земното ускорение. Сега, ако използваме горната формулка, за да намерим новата скорост h, т.е. формулата, сам че ще го кръстим тук, h max казахме, ето тази формула, аз ще сам че тя ни е написана правилно, така че аз ще взема направо горната формула, ето тази. Ще я взема и ще я модифицирам така, че тя да отговаря на това, което имаме. Значи сега търсиме Hmax малко. Hmax малко ще бъде тази стойност. Hmax. Тя ще бъде равна на. Ако търсиме просто височината, която сме изминали и не се занимаваме с първия етап, тъй като той е изминат по друг начин, значи варианта е или да ги насложим двете и директно да получим Hmax голямо, което също може да стане. Значи дайте тъй да го направим. Hmax голямо. Така. Директно да го получим. Ще бъде равно на H1, което ни е, значи вместо да заместим началната координата, която имаме е H1, която вече сме се здобили по друг начин, чрез ускорително движение. Така. Плюс в ролята на V нулево ни играе самата величина V, скоростта V, с която започваме. Тук ще имаме само минус, тъй като земното ускорение е насочено в посока обратна на движението. И вместо ускорението G ще имаме ускорение T. Така че ето как ще ни изглежда нашата формула. Така, в ролята на T ще имаме тук интервала време, който сме означили като T2, т.е. интервала време, в което тялото се движи свободно и ние току-що го намерихме, че този интервал време е 4,1 секунда. Айде да сметнете и да ми кажете колко се получава в този случай. Значи имаме H1, което е 280, глупости 200 метра. След това имаме плюс V по T, V скоростта, с която започнахме, я сметнахме 40 метра. По времето, което се движим, значи времето, с което сме се движили, тук става дума за T2. Значи дайте да го поправим както трябва, за да не допуснем грешка. Времето тук е времето, за което се движим във втората част, значи то е T2. И имаме 40 по T2, го определихме, че е 4,1 секунда. И плюс, т.е. минус, извинявам се. Айде сметнете и ми кажете какво се получава. Искам да чуя крайния резултат. Така. Слушахме ви какво се получава след като заместим с всичките цифри. И тук ще ви дам едно по-съкратено
една по-съкратена формула, която и вие на лекции ще си говорите за нея. Някой сметна ли го? Колко се получава? Някъде там. Около 280 метра. Значи аз получих 279,95, зависи как сте закръглили. 280 метра приблизително. Ще го напиша. Приблизително, естествено. Не точно. Така. И сега остана да намерим разликата между времето за издигане и времето за падане. Значи, нека да кажем, че времето за издигане, тук намираме времето за издигане, издигане, ето го ще го вземем от тук. Издигане ще бъде равно на Т1 плюс Т2. Тук нямаме изненади. Т1 е времето, в което е работил двигателя, Т2 съответно е времето, за което ракетата се е движила свободно. Т1 плюс Т2. Така. И то е 14 цяло и нещо. Това е простичко. Така, равно на... Така. Въпросът е 14,1 секунда. Въпросът е колко е времето за падане. Значи, когато изследвате времето за падане, трябва да си помислите какво точно се е случило. Ако търсим времето за падане, падане, трябва да вземете предвид, че когато тялото се е качило в най-високата точка, оттам нататък то пада свободно. Значи, какво представлява свободното падане? Свободното падане представлява движение, при което няма начална скорост. Значи пишете си свободно падане. V нулево равно на 0. Значи дайте ще го сложа. Ще напиша свободно падане и ще кажа какво знаем за това свободно падане. Имаме началната скорост V нулево е равна на 0. Тъй като свободното падане означава тялото просто да бъде пуснато, а не засилено надолу с някаква скорост. Второ, което е ускорението G ще бъде равно на земното, т.е. ускорението А ще бъде равно на земното ускорение G. И, освен това, движението ще бъде равно ускорително, тъй като Земята привлича тялото, т.е. посоката на движение съвпада с посоката на тялото. Значи тук трябва да внимавате. Когато движението е в една посока и ускорението е в неговата посока, т.е. скоростта ще се увеличава. Когато скоростта е в една посока, а ускорението в противоположната, скоростта ще намалява. Тук в случай ще имаме увеличение на скоростта. След като имаме свободно падане, координатата, която търсиме, ще можем да я определим, т.е. съответно по уравнението хикс равно на хикс нулево плюс v нулево по t и така нататък. А времето, съответно, което имаме, може да бъде определено от тази координата. Значи мога да напиша, че Hmax, което току-що имаме, значи ще си запишеме как изглежда Hmax в този случай. Когато имаме свободно падане, използваме същата формула, която имаме. H равно на V нулево по T плюс AT квадрат върху 2, но използваме, че началната скорост на падане е 0. Така че ще имаме Hmax, което имахме в този случай, което току-що сме определили, равно на, и ще вземем предвид, че единственото, което ще въздейства, това ще бъде земното ускорение, така че ще получим Z, т.е. G по T. Сега тук ще имаме, можем да го кръстим това T падане.
Горе ще имаме на квадрат. Не го ли сложих? Така. Върху 2. От тук, от това уравнение, можем да намериме колко е. Това падане отиде малко настрани. От тук можем да намерим колко е Т падане. Нека да го определим. Т падане ще бъде равно на корен квадратен от както виждате от 2 пъти Hmax. Тук ще си го взема. Не ще да стане. Добре, ще го пишем наново. 2 пъти Hmax върху G. От тук, като направим сметката, можем да сметнем, че ще се получи 2 по 280 приблизително, делено на 9,8 и като коренуваме резултата, корен квадратен от отговора, ще бъде равно на около 7,55, 7,6 секунди. 7,6 секунди. Естествено, разликата между двете ще се получи, значи Т издигане минус Т падане, съответно ще бъде разликата между двете равно на така. И ще излезе 14,1 минус 7,6. Равно на... сметнете си го. Кажете какво се получава. Значи за другия път вземете си калкулатори. Ще работите заедно с мен. Това, което ще направим, около 7 се получава. Не, малко по-малко от 7. 6, и колко? И 6 ли се получава? 6,5. 6,5 секунди. Следващия път ще питам произволно хора от вас, докъде са стигнали, какво са получили и така нататък. Така че всички да имате за следващия път калкулатор, за да почнем да правим съответните задачи. Продължаваме нататък с следващата задача, задача номер 5. Сега съжалявам, аз следващите пъти, ако сте напреднали с материала, ще прескачам теоретичната част, тъй като тя поглъща много време и ще говорим направо за задачи. И сега имаме. Две тела са хвърлени вертикално нагоре от една и съща точка. Второто е хвърлено 2 секунди след първото. Боже, след второто не става. След първото. Да се намери височината. Да, омасах го. Да се намери височината, на която двете тела ще се срещнат, ако началната им скорост е еднаква и равна на 20 метра. След първото. Така. Да видим тук как се справим. Няма страшно, това нещо аз ще ви го аплодвам, така че ще имате последната версия. Така. Да видим как се справяме с тези задачи. Значи, какво трябва да използваме в тези задачи за срещане? Това, което трябва да имаме предвид е, че в някои случаи времената на движение ще са еднакви. Този, за съжаление, не е така. В други случаи, времената на движение ще са различни, но тъй като имаме работа с среща, мястото на срещата ще е една и съща. Тоест, ще трябва да намерим координатите на двете тела и да ги приравним. Тъй като тук имаме движение във вертикална посока, бихме могли да напишем координатите с Y. Да напишем Y координатата, т.е. да търсим координатата на срещата, като приравним Y1 и Y2 за двете тела.
Нека да запишем за първото тяло как изглежда уравнението. Значи за първото тяло имаме y1 равно на... Сега стана с голяма буква, ама няма да се занимавам с него. Значи нека да погледнем какво бяхме написали за движение по една ос. Поглеждаме уравнението. Щом търсим координата, дали ще е y или x, ще използваме уравнението x равно на x нулево плюс v нулево по t плюс минус at квадрат върху 2. Тъй като движението е нагоре, посока обратно на земното ускорение, движението нагоре ще бъде равно закъснително, т.е. ще вземем със знак минус. Можете сами да проверите, че ако тялото се качва нагоре, скоростта му ще намалява, докато стане равна на 0, то ще се върне. В един момент то ще спре и ще тръгне да се връща обратно, т.е. да пада. Тогава скоростта му ще е в обратна посока на първоначалната, но ще е по скоростта на земното ускорение. Това обаче няма да промени нашето уравнение. То отново ще бъде валидно, само че този път скоростта му ще бъде с отрицателен знак. Така че, нека да видим сега какво се случва. Y1, значи използваме първо. Те са хвърлени от една и съща точка, така че Y координатата ще бъде 0. След това, началната скорост е V нулево. Ще я напише V нулево, тя ще бъде еднаква и за двете тела, само че тук трябваше да си сложа нищо така. Трябваше да сложа уравнението, но нищо, ще го направя само в частта, която ми е по-сложна. V нулево по T е формулата. Така. И сега, тъй като казахме, че ще имаме движение нагоре противоположно на посоката, ще вземем минус. И сега тук ще имаме gt квадрат върху 2. Тоест аз ще си вляза, ще си напиша формулката с съответното уравнение. Така, имаме gt квадрат върху 2. Това ще бъде уравнението на първото движение. Второто уравнение ще изглежда по същия начин. Значи аз направо ще си го прекопирам до тук. Ще го означа като y2. Естествено, сега дали с голяма или малка буква, това да ви е последна грижа, само че ето тук ще променя нещо. Какво точно ще променя? Значи това, което ще променя е, че тъй като е казано, че второто тяло започва да се движи 2 секунди след първото, тук ще трябва да сложа една скобичка и да сложа, че времето за движение му е t-2. Да отчита този факт. Естествено, този факт ще трябва да бъде отразен и с последната част. Ще я прекопирам тук и ще я модифицирам. Ще стане G. Тук отваряме скобичка. T минус 2 цялото на квадрат върху 2. И сега остана, след като съм изписала тези две уравнения, да ги приравня. Y1 равно на Y2. От тук нататък, вече след като сме приравнили двете уравнения, да решим задачата. Айде, сметнете ми, след като имаме това, което ще получим, какво е? Значи след като решим двете уравнения, т.е. приравним двете уравнения и съкратим всичко, което се повтаря, ще получим един израз, от който можем да определим скоростта. Значи какво ще получим, като ги приравним? От първия израз си пишете направо какво се получава, тъй като аз няма да ги изписвам подробно. V нулево t по t минус gt квадрат върху 2 ще бъде равно на... Сега тук разкриваме скобите, става V нулево по t минус 2 пъти V нулево. И сега остана да разкрием скобите на следващото уравнение.
минус ж върху 2, вътре ще стане т квадрат минус 2 пъти т плюс 4. Това всичкото ще се получи. Значи, от тук нататък трябва вече да разкрием навсякъде скобите. Отляво имаме v нулево t минус gt квадрат върху 2, равно отдясно имаме v нулево t минус 2 пъти v нулево минус gt квадрат върху 2, след като сме вече разкрили скобите. Значи това го сложих t квадрат минус 2 пъти t плюс 4, го оставих в скобите. Плюс, тук като се съкрати ще остане g по t. И накрая ще имаме минус 2 пъти g. Това ще ви изглежда уравнението. Значи съкращаваме от едната страна v нулево t с v нулево t, минус gt квадрат с минус gt квадрат и окончателният израз, който получим, като ги приравним двете неща, сега ще ви го напиша как изглежда изразът, до който съм стигнал след като съм ги приравнила. И вие довършете нататък. 0 равно на минус 2 пъти v нулево. Казвайте ви какво получихте. Ако някой вече е довършил уравнението, искам да чуя скоростта, да чуя резултата за времето t. Плюс g по t минус 2 пъти g. Така, това е израза, който получихме. От тук t равно на, искам да чуя какво се получава за t. Естествено, като го прехвърлим от другата страна, то ще бъде 2 пъти по v нулево плюс g и тук ще имаме делено на g. Айде казвайте какво се получава. Значи заместваме 2 по v нулево ви е 20, казано е по условията на задачата, плюс g ви е 9,8, цялото делено на 9,8 и резултата става 6,1 секунда. Би трябвало толкова да получите след заместването. Така, след като сме готови с 6,1 секунда, се връщаме където и да е първото уравнение. Значи, примерно, най-лесно ще заместим в второто уравнение. В първото уравнение. Y1 равно на. Y1 равно на. И тук заместваме стойността, която имаме. Ще се получи 20 по 6,1 минус 4,9, ако разделим по 6,1 на квадрат. Тук нещо сбърках явно. Не ми се получи правилно. Колко получихте ви за времето? Може да съм забравила. Добре. Колко се получи за времето в крайна сметка? 3,04. Добре. Добре, това тук вече вие ще си го оправите. Сега в крайна краща аз гледам едновременно и да не греша нещо и правилно да го напиша. Значи следващия път може да ви пиша решенията директно. Да ви ги изписвам и да ви ги качвам в момента, за да не губиме време за такова нещо. Добре. И колко се получава за Y координатата? Възможно е някъде да съм пропуснала нещо, нищо чудно. Казвайте сега колко се получи. За Y. След като заместим. Значи ако те е 3,04, пишеме 20 по 3,04 минус 4,9 по 3,04 на квадрат. Излиза около 15 метра. Вие може да си го проверите, някъде да видите дали не съм допуснала грешка. 15,5 метра. Ето ви какъв е резултат. Добре.
И айде последно искам да погледнем тази задача за тяло хвърляно хоризонтално. Явно другия път ще продължим от тези. Следващите задачи няма да стане. Така. Значи, аз ще ви напиша, вероятно следващия път ще бъде без задача номер 2. Значи, като си правите... Няма да видим. По-добре да видим тогава тази задача с хвърляно под ъгъл. 7 задача. 6-та ще оставим за следващия. Така. Значи, нека да погледнем тяло хвърляно под височина еди каква си, да се намери максималната височина на траекторията и така нататък. Добре. Нека да видим как ще се решават тези задачи. Да ги погледнем, за да може вие да си решите задачите за домашно. Пак другия път ще продължим с тяло хвърлено хоризонтално. Така. Значи, имаме тяло хвърлено от точка с някаква височина, с начална скорост, компоненти, да се намери максималната височина на траектория. Значи, тук е време да ви запозная с една формула, която може да се получи, като изразим скоростта. Значи, като изразим скоростта от едното уравнение, ето ви уравненията на последния ред на тяло хвърлено под ъгъл спрямо хоризонта. Когато имаме тяло хвърлено под ъгъл спрямо хоризонта, то се движи равномерно и праволинейно по оста Хикс и се движи по действие на земното ускорение равно променливо по оста Y. Ако изразим скоростта от едната формула, примерно VY от тази формула, и я заместим в координатата Y, можем да получим една формула, която изключва времето. Значи, извинявам се, изразим времето и го заместим. Можем да напишем една формула, получим една формула, в която времето съответно го е изключено и оттам да можем да пресмятаме максималната височина, до която е достигнало тялото, без да имаме нужда от времето. Ако тялото е спряло, тогава Y компонентата на скоростта ще бъде равна на 0 и тук като заместим, ще можем да получим един израз, който аз направо ще му дам формулката, тъй като това ще бъде формула, по която ще може да се смята директно. Много просто, няма да се налага да смятаме, да правим повече от едно пресмятане. Значи тази формула изглежда последния начин. Вие, вероятно, на лекции ще изведете максималната височина на издигане Ymax. Ymax ще бъде равна на началната скорост по оста Y, която е V нулево Y. Така. Извинявам се. Да сложим дробната черта. V нулево Y V нулево Y на квадрат, че това ще се получи, върху 2 пъти ускорението. В нашия случай ускорението е равно на земно. Така че максималната височина на траекторията може да се получи по този начин. Тук V нулево Y е V нулево компонентата на скоростта и V нулево Y е равно на V нулево по косинус, по синус от ъгъла алфа. Където алфа е ъгълът, който сключва алфа е ъгълът, който сключва земното ускорение, т.е. скоростта на тялото в началния момент с съответно посоката на координатата Хикс. Ето ви го V нулево Y по какъв начин се смята. Значи от тук ще може да се сметне максималната височина на траекторията. Времето на полета ще се смята отново по оста Y. От това, което знаем по оста Y. Принципно времето на полета ще се смята от факта, че
че в най-високата точка на траекторията скоростта на съответното тяло е равно на 0. Тогава, ако напишем, че 0 е равно на V нулево Y минус G по T, където така, G по T, оттам ще можем да получим съответно, ако с T означим времето за издигане, значи аз ще го кръстя TI, време за издигане. Така, от тук ще получа, че времето за издигане ще бъде равно на V нулево върху G. V нулево Y върху G. Равно на V нулево Y върху G. Но това е само половината от траектория. Тази траектория е симетрична. V нулево делено на G. За да получим, извинявам се, почти приключихме. Това е предпоследното. Тук в нашия случай, ако V нулево Y, времето на полета, обаче тук няма да стане по този начин, защото то е дадена височина. Извинявам се. Сбърках. Така, тук времето на полета ще се получи от друго място. Ето ви го уравнението, което бихме използвали, ако имаме движение по една ос. И това движение е ускорително. Ето тази формулка. Y равно на Y нулево. Ето тази формула. От нея бихме използвали ето тази част. Така. Нека сега да я използваме долу, да я видим. Така. Сега и тук горе също ще трябва да поправим, че всъщност максималната височина на траекторията, ако я кръстя H max, тя ще бъде равна на началната височина H нулево на 24,5 плюс Y max, което сме сметнали от първия път, плюс Y max. Така че ще го сметнете колко е. Така. И сега, времето на полета от тук ще сметнем от тази формула. Имайки предвид, че ако едно тяло се хвърли нагоре, докато стигне обратно до земната повърхност, неговата Y координата ще е равна на 0. От тук ще трябва да сметнем, да решите квадратното уравнение и да получите колко е T1,2. Нали, според квадратното уравнение, да видим, че тук ще имаме T1,2 направо по съответно Питагоровата теорема, т.е. по теоремата за квадратно, т.е. ще решите квадратното уравнение спрямо времето и ще получите колко е времето. Така че това ще ви го оставя. Да го решите. Има ли някакви проблеми по тази част на задачата? Разбирате ли го? Не ви чувам. Така, някакви... Няма проблеми. Няма проблеми. Добре. Продължаваме с последната част, да ви кажа кое как се решава. Така, разстоянието, което ще се измени в хоризонтално направление. Аз ще ви дам и решението до края. Значи, разстоянието изминато в хоризонтално направление ще използваме за него формулката, която имаме тук. Първата част, Vx е равно на константа. Ето тази част. Ще използваме ето само тази част от нея. Мога да я препиша. Значи долу, ето това ще ви бъде. Така, и последното, за да ви покажа разстоянието, което ще измени в хоризонтално направление, значи ще бъде тук.
Като тук естествено хикс нулево ще ви бъде равно на 0, тъй като тялото няма координата хикс нулево първоначална, значи ще стане само Vx по t, където t ще бъде времето на полета, сметнато от другата задача. И последното, за да пресметнете ъгълът, по който ще е хвърлен камъка, ще използваме съответно уравнението тангенс от алфа направи, че не иска да го. Така, последното, тангенс от алфа равно на Vy върху Vx. Така, което тук ще изглежда по съответния начин. Така. Ето, и то ще бъде равно на, ще имаме 24,5. Не, как беше то? Y имахме 19,6 върху 10. Така. Значи дробна черта. 19,6 върху 10 или 1,96. Това е последното. Приключих и малко съжалявам, че закъсняхме. Но е последното и другия път ще се подготвя така, че да не се налага да ги пиша тук на момента. Ще става по-бързо. 19,6 върху 10. Така, равно на 1,96. Сега от тук, което само искам да ви кажа, че от тук нататък, за да намерим съответната стойност, ще трябва да използваме, че ъгъла алфа е равен на аркус тангенс, значи функцията аркус тангенс, обратната функция на тангенса от 1,96. И като го приложите това в калкулатора, резултата, който ще получите, кажете ви колко се получава. Някой работил ли е с тая функция? Значи пишете 1,96 в калкулатора. След това имате едно копче, което е Shift обикновено. Него го натискате и натискате тангенс. Тогава той работи с или първо, значи тангенс на минус първа, Shift, тангенс, след това натискате тангенс на минус първа и си изписвате 1,96 след него. И резултата, който трябва да получите е приблизително 63 градуса. Тоест толкова е ъгълът, който се получава. Така. Значи, до тук приключихме. Аз го записвам. Ще довърша сметките, ще ви ги сложа. Следващия път ще продължим с задача 6 и 8 и ще минем към следващия раздел, който е динамика. До тогава надявам се да сте приключили, т.е. да сте напреднали с съответно теорията, да не се налага да обяснявам много неща от динамиката, направо да тръгнем с решаване на задачи. Всеки път ще получавате задачи за домашно, които ще трябва да решавате. Тези, които не са за домашно, ние в час ще ги решаваме, така че гледате задачите за домашно, имате 2 седмици да се справите с тях и аз съответно всеки път ще ги проверявам и оценявам, ще ви давам коментари за това кой къде е сгрешил, какво не е сгрешил. Така, кажете сега по отношение на трудността задачите. Трудни, лесни? Какво можете да ми кажете? Трудни ли бяха задачите? Надявам се да не са били. Но може на някои да са се сторили лесни. Има задача с най-различна трудност. Аз нарочно не ви слагам тези, които са най-трудните, но все пак се съобразявам с това, че ви би трябвало малко по-добре да се справите с математическата част. Така, след 2 седмици отново се срещаме. Този път ще гледам да съм по-експедитивна. Съжалявам, че тук малко закъсняхме. И за сега това, което мога да... значи носите си калкулатори, тъй като ще питам произволен човек от вас докъде е стигнал с сметките. Правите си сметките заедно с цялата група и ще чакам да получавате резултати. Не да спите тук, ами всеки от вас да може да работи интензивно. Задавайте ми въпроси някъде, ако възникне нещо и така нататък.
Така че след 2 седмици ще ви бъде подготвена новата теоретична част, която ще бъде за динамика и съответно задачите към нея също ще бъдат качени до 7 март. Значи на 7 март най-късно ще ги кача в система. За сега това е от мене. Съжалявам, че малко ви задържах този път. Няма да става друг път. И довиждане до 8 март. Чак. Довиждане, Легден. Ако има някои въпроси, да питам.